Точка на това нещо. И да ви разкажа нещо интересно. Едни хора имат проблеми в пустинята, затъват. Други хора обаче имат проблеми от векове, които не могат да решат. И сега ще ви разкажа за един наистина много сериозен проблем. Проблема е между Англия и Гърция. Не знам дали знаете, но те от векове се карат за мраморни статуи, които са били свалени, демонтирани от Партенона, най-важния храм на Акропола, и изнесени в Англия. Сега тук има голям дебат. От една страна, англичаните казват, че това е направено съвсем законно. От един лорд тогава те са демонтирани и са закарани по линията на някакво споразумение, което е съществувало между двете държави тогава. Гърците обаче, включително премиера Кириакос Мицотакис, казват, че това си е откровенна кражба. В момента наистина отношенията са много напрегнати. Даже предстоят поредни срещи между двамата, Борис Джонсън и Мицотакис. Като Мицотакис е готов на всякакви компромиси в тези преговори, включително да даде някои от най-ценните съкровища на Гърция, които да бъдат изложени в Британския музей. Знаете, той е един от най-великите световни музеи, но все пак трябва да бъдем честни, че голяма част от произведенията, които са изложени там, са така придобити по, да кажем, някакъв спорен начин. Но наистина тук ми се струва, не знам какво е било това споразумение, но аз смятам, че тези статуи трябва да си бъдат, да се върнат на Атина и да се върнат на Партенона. Какво говори за статуи? Аз в същия този британски музей съм виждал цял храм. Да, цял храм, грамаден, натоварен съответно на кораби, изглобен в самия музей. Той има всичките богатства на света, наистина ги има, но как са придобити, това вече... Да. Юли, нали знае защо пирамидите още са в Египет? Защото просто са преклено тежки да бъдат преместени. Да бъдат преместени в британския музей, да. Но в интерес на истината, британския музей преди година-две върна доста ценни артефакти на Ирак. Едни такива плочки, много важни за историята на страната. Така че от време на време и връщат някои работи, които, примерно, е доказано, че не са техни. Нали, нищо не кажем срещу британския музей, забележителен е. Аз... Добре, не чухте какво говори Криси, защото не се завист. Намерих моя любимец. Аз, между другото, съм обидена на Дарко и Роми. Ама гледай, и ще се отнасям към техните представяния в предаването начин, по абсолютно същия начин. Ето, от моя любимец. Бе, защо нарисува на стес? Завист тогава. Цеца ли написал? Цеца ли ЦСК пише там, не виждам. Цеца. 86. Големата любов на пожарникаро от Австралия. Цеца 86. Стигаме, брата, молец. Не, сега си го вземи и си го гледай това, че... Дарине, седни си на местото, извини се на Криси, че не и слушаше новината. Не, днес не приемам извинение. И от двамата. Извинявай, Криси. Той ми влияе. Говориме за ценности, които са в артефакти. Сега искам да ви прехвърля към една друга ценност. Една ценност на нашия джаз и на нашата музика. Певицата Камелия Тодорова, с която имаме следващото наше видео. Какво е за вас това да разкриете пред публика своя личен свят? Ние по принцип артистите се разкриваме с всяко излизане на сцената. Така че не е нещо съвсем различно или много ново. Просто смятам да разкажа неща, които не съм казвала, не съм споделяла. Смятам да задам някои въпроси, на които може би ще се намерят отговори. Спектакълът ще бъде по-скоро диалог с публиката, облечено в много музика, която е от началото на моята кариера до време сега. Не бих искала да звучи носталгично, но... ви каня от сърце да дойдете, да споделите моя живот и да се насладите на хубава музика. Тук е мястото, може би, да благодаря на Столична община, на Министерство на културата и НДК, които ми дават възможност да представя този проект. Вие сте една от най-обичаните и най-популярни български певици. В този ред на мисли, смятате ли, че популярността повече ви е дала или, напротив, отнела ви е? Имала ли сте нужда през годините да се оттеглите, да се скриете? Аз не мисля, че всичко, което ми е дадено, е от природата. То не е дар Божий, а е природа. Човек трябва да опознае себе си, да знае, да оцени това, което природата му е дала и да използва дадеността, за да се развива. И това е
всъщност нещото, което аз правя цял живот, защото няма как да... Да кажеш, ето, природата ми го е дала, аз съм звездата и край. И да чакаш така да стане, да пада всичко от небето, не става. А имало ли е случай, в който гласът ви е предавал? Ами има такива случаи, то винаги се случва. А ако можехте да проведете разговор с вашия глас, какво щяхте да му кажете? Аз си говоря с моя глас непрекъснато, само че на ум. Понеже се наложи да си пиша сценария сама, То си е като една изповед, всъщност, пред самия себе си. Ти си разказваш всичко първо на себе си. Пък след това се питаш дали точно беше така, дали си го спомням точно или не е точно така и така нататък. Тези разговори съществуват цял живот. Кое е най-ценното според вас човешко качество? За мен най-ценното е честността. Не мога да простя и не мога да извиня никой, който лъже. И затова обичам честните хора. В повечето случаи, понеже и аз съм искрена и честна, смятам, че това е недостатък. Защото много хора ми се смеят поради тая причина. Тя не става за бизнес, тя нищо не разбира. Прекалено е открита. Да, ама така ме се е знала природата и аз предпочитам да съм такава. Прекрасна е Камелия Тодорова, страхотна певица. Като става въпрос за гласа, аз напълно я разбирам, защото и аз работя с гласа си, не само да говоря. И то наистина е като някакво същество, което е в тебе и е някакъв партньор, който обаче не винаги е с твоето настроение. Той си има собствено настроение, собствени желания и понякога върви с тебе, понякога не върви с тебе. Това, което казва за природата, какво е дала и какво не е дала, това е едно от нещата, които, пак съжалявам, че лично говоря, но преди време, когато реших, че не искам повече да се занимавам с пеене, след това имах усещането, до този момент имам усещането, че съм извършил някакъв грях. За нещо, което ти е дадено, което си работил и което си развил, ти в един момент да искаш и да го изоставиш, някак си звучи като грях. Но както е, да не говорим за мен за тия работи. Това, което започна обаче, ми беше много интересно. За личния свят на артиста. Сега не знам каква точно е формата, но на мене се ми се върти в главата, че може би, естествено, много е интересен, особено за популярни хора, дали ще бъдат актьори, дали ще бъдат артисти или художници, или няма значение, човек, който занимава с изкуство или други, но най-вече тия, които излизат на сцена пред публика, естествено е интересно техния личен свят, техния личен живот, но според мен е по-добре това да остава малко в тайна. И то не заради друго, а заради магията, която може да се разбие, ако видиш един актьор на сцената и примерно си прочел преди два дена, че той еди какво си, еди как си направил. Независимо дали е добро или зло. Магията тогава като че ли изчезва. Колкото и да знаеш, че тия две неща трябва да се разграничават. Време да съжалявам, извинявай, Криси. Аз така мисля. Някои актьори или хора на изкуството, които не могат да предложат магия под формата на талант, се опитват да се продават чрез личния си живот. Първо аз искам да кажа, че вече тази магия, Юли, за която говориш, в наше време е невъзможна. Да. Защото всичко е много на показ и всичко много се знае. И даже напоследък на мен изтрува, че се очертава една тенденция певци, артисти, т.е. хора, които имат тази възможност, не да пишат книги, както беше доскоро модерно, а да правят спектакли. Говорихме тук и ни гостува прекрасната Александра Сърчаджиева, която направи моноспектакъл точно за своя живот и всички перипетии. Но Леден Фицата каза също, също. Това, което аз знам за представление, то ще бъде музикално представление на Камелия Тодорова и тя ще мине през всички възходи и падения, тя така го казва. На моя, казва, много спорен живот дори, но никога безинтересен. Смятам, че тази откровеност е по-важна, отколкото фалшиви новини. Аз говоря за тая магия, в която, примерно, когато гледахме на Дарко премиерата, виждаш в дадени моменти, ти забравя, че това е Дарко, с който всеки
ден ти виждаш персонажа там, който от сцената ти звучи като жив човек. Дори за една секунда да има тази значение. Каквото и да знаеш, според мен, за някой талантлив човек, ето както за Дарко знае много неща, когато видиш магията, която той ти представя на сцената, забравяш какво знаеш. Така че казвам, че това е възможно. Това е възможно, Криси, а не съвсем невъзможно. Аз казвам, че дори се оформи като тенденция и че това е по-добре. Защото иначе само четеш глупости и оставаш с това впечатление. Защото така, по-добре. Да, така се казва, вдигаме левела. Да. Не, вдигаме това е левела. Пишем и това... си го и после си го играем. Една откровеност такава, пред която аз валям шапка. Скоро ще ги и филмираме. По повод тая откровеност стана ми интересно това, което тя казва, връщайки се назад, че понякога се чуди, бе, това така ли беше, спомням ли си го добре. На мен ми е правило впечатление, когато седнем с приятелки и се сещаме с нещо, което се е случило много отдавна. Колко различно нещо си спомня всяка една от нас за това нещо. И понякога то изглежда абсолютно много различно от това, което аз имам в главата си и си спомням. Та когато се пишат спомени, изповеди, мемуари, аз не съм много сигурна, че човека, който ги пише, ни предава истината, ситуацията, историята, истина, такава, каквато е. Ами да, то от една страна има много хора, които поради тази причина си водят дневници. А от друга страна, всяко едно събитие през различен поглед изглежда по различен начин. Ако ние трябва да разкажем сега една случка, всеки ще има своята интерпретация. Даже при Радичков го има това, къде беше в януари, където те разказват там селените, героите, истории, ама всеки друго видял. Сякаш са различни истории. Да, ето сега да речем, аз имам един такъв пример. Казах ти, Криси, че си намерих втория том на романа на Яворов на Кремен, книгата. И там има, да речем, ситуации. Примерно казва се, еди какво си, еди коя си, без да цитирам имена, еди коя си каза, че е така. Но в съда пък, еди кой си, който също беше на тази среща, каза точно обратното. И са цитирани неща, които толкова виждаш как са... Едното са факти, наистина, може би... Не, пак една ситуация, разгледана от различни ъгли, звучи по съвсем различен начин. Друго исках да кажа, че може би пък това прави хубава и истинска една автобиография, една мемуарна литература, която е написана от теб самия и ти. Аз, четейки нещото, искам да видя той човек как е минал през това събитие, то как е минало през него, а не какви са фактите в съда. Еми точно заради това взимаш книгата на най-любопитния човек и виждаш неговата гледна точка за конкретното събитие. Но мен много ми хареса нейната кандидатура за най-ценно качество и честността, защото днешно време си купуваме бързи коли, смарт-часовници, за да пестим време. Най-лесният начин да спестиш време, като кажеш истина. Ето сега има време за реклама. Може би най-точният пример ще дам. Ако искам да разбера историята на Накафе, няма си купа книгата на Георги Божев, ще купа книгата на... Естествено. Аз няма да напиша така. Гъмо! Ще ти... Ебо бе! Обичам те!